Здравейте и добре дошли на нашия канал Споделени стъпки. Отново се включваме от Лондон, за да започнем големия лов на големи яйца. Искам да ви разкажа за традицията за лова на великденски яйца. Тази традиция произлиза от Германия, но е разпространена в целия католически свят. Всъщност, великденския заек скрива шоколадови яйца навсякъде в градината и децата ги търсят с най-голямо удоволствие. За тях е такава радост, когато намерят великденско яйце, те ги събират в кошници и са много щастливи в края на този лов. Броени дни преди Великден в Лондон са разположени около 100 големи яйца на различни ключови места, като започнем от Ковент Гарден до Бъкингамския дворец. В момента се намираме на Батърси Стейшън. Тук има около 10 яйца. Значи ние започваме да ги търсим, защото това е големия лов на яйца. Големия лов на яйца тази година се провежда около един месец преди Великден. Това е едно много мащабно градско събитие в Лондон и включва 100 огромни яйца, които са декорирани от известни дизайнери и художници. В края на периода тези яйца ще бъдат разпродадени на търг и забележете, минималната сума, от която започва тази разпродажба, е 2500 паунда за яйце. А сега ще ви обясня какъв е механизма по събирането на тези яйца. Предварително сме свалили приложението на телефона си и всяко яйце има QR код, който ние съответно сканираме. Това автоматично слага в нашата кошничка още едно яйце. А сега се намираме вътре в Battersea Power Station и трябва да открием следващото яйце, което е някъде там горе. Тази благотворителна инициатива се организира от Elephant Family и Clarence Court, чиято любопитна история ще ви разкажа малко по-късно в нашето видео. Днес се намираме на Канари Уърф. Тук продължава нашия голям лов на великденски яйца. Ще се разходим по слънчевите алеи на парка и ще се опитаме да намерим яйцата, които са скрити. Останете с нас! Не, това не е яйце. Продължаваме по-нататък. Защо всъщност събираме тези кодове? Който събере повече кодове от великденските яйца, може да очаква много великденски бонуси, изненади, които включват, например, безплатен коктейл или вечеря или нещо друго, каквото спонсорите на тази инициатива са преценили. Тази инициатива е организирана от благотворителната организация Elephant Family в партньорство с Clarence Court и цели да събере средства за опазване на дивата природа в Азия. Elephant Family работи с правителството, индустрията и корпоративния сектор, за да се справи с проблемите на опазване на околната среда. Тази организация защитава природата на Азия
и слоновете, тигрите, леопардите, както и хората, които живеят до тях в най-гъсто населените места на Земята. Благодаря ви, че останахте с нас. Ако това видео ви е харесало, натиснете лайк, абонирайте се и чукнете камбанката, за да не изпуснете ново съдържание. На всички пожелавам светли и благословени великденски празници. Поздрави от Лондон и до скоро!